Ето как подредихте класирането за тази седмица. Място номер 4 е за Ути Бачваров и леко расистко Токиополо в Бързо, лесно, вкусно на БНТ 1. Когато видях в началото, дето ви казах, уния лъснали сини пътладжани, като афроамериканци от Централна Африка, имат на вид точно такъв лъскав син цвят като пътладжани. На трето място сте поставили този отличник от календарна нова. Смятате ли, че пура и бира е добра комбинация за ученик? Не. Пура и уиски е по-добра комбинация. Сребърен медал за един политически раб в Кой е по-по-най на PTV. Зад гардероба чука Европа, Америка вика, дайте ми мастика. Турци, гърци, англичани бият се с дамаджани, а съветските пилоти бомбардират се с компоти. Първо място и призът господар на седмицата печели ромския хит «Птичий грип». Който го чуе да отиде да си измие ръцете. Птичий грип.